Здравейте хора, казвам се Васко и всички ми се зовем DJ Васкони. Аз съм начинащ DJ, сега прохождащ, обучаващ се и така нататък. Дефинирайте го както искате. В случая видеото, това видео, което записвам в момента, то е с информационна цел. Това е за колеги, ентусиасти, начинаещи, които се опитват сами да си направят нещо и няма претенцията да е професионално, няма претенцията да е изчерпателно и така нататък. Но ако може по някакъв начин да помогне на някой от колегите, ще се радвам. Както казах, в случая става въпрос за монтаж на DMX платка за управление по DMX бежичо. Платката всъщност се вижда къде седи. Изведено е C, както че за включване и изключване на захранването. Антенката, в случай използвам като показалка. LED диод и бутон за сменяне на режимите. Нищо повече, всичко останало в фабрично, изключение на тази букса, която по-късничко във видеото ще обясня защо е подменена и каква е била идеята всъщност. Сега ще отворим пара. В случая тук нямам уточнение, че нямах идеята да заснемам видео, затова не съм заснел видео по време на самия монтаж на платката, но ще обясня стъпка по стъпка какво съм правил. В случая го отварям, защото съм допуснал една грешка и сега, когато го отворя, ще ви обясня всъщност каква е била грешката и тя е от незнание, защото, както казах, аз съм абсолютно начинаещ, любител и така нататък, самоук и се опитвам нещата да ги направя ефтино, но да вършат работа. Затова и паровете са такива, разбира се, не са от скъпите марки, не са от скъпите парове по стотици евро и така нататък, ефтините от AliExpress. Но мисля, че като за начало ще вършат работа, докато се позиционираме на пазара и разберем всъщност къде е мястото. Без да се налага да инвестираме някакви безумни средства в техника, при положение, че доста от нещата мисля, че съвсем скоро ще започнат да бъдат подменени заради отпаднала необходимост или нещо друго. Ето в случай отваряме пара, да се върнем на същината на темата. Сваляме, това е LED панела. И всъщност това е самия пар. В него какво имаме? В него имаме захранващия модул, който е 220 волта с изходи на 33 волта и съответно на 12 волта, което за мен тук беше първата изненада. Оказва се, че ледовете работят на 33 волта и на първата букса, ето тази по-голямата, надали се вижда хубаво на видеото. Между другото, извинявам се за звука, но както казах, аз съм начинаещ, снимам с телефона, още не съм се оборудвал с микрофони, поръчани се чакаме да дойдат, но това е първото видео, то е супер аматьорско и аз съм сигурен, че звука не е качествен, но се надявам да се чувам и да колегите всъщност, поред мен не е това най-важното, най-важното е да получите информация. Как аз съм го направил, като казвам пак, че не претендирам, че това е правилен начин, просто това е моят начин. Да се върнем на платката. Захранващ модул, два изхода, голямата букса 33 волта, която захранва управляващия модул на самия LED. Ето го, това е управляващия модул с бутоните менюто. Това е захранващия модул. Той се захранва с 33 волта. Тук има една друга букса, една по-малка, която е на 12 волта за вентилатора на охлаждането, който е на 12 волта. Тоест имаме 12,33 волта. В повечето случаи платките, които са по DMX, за DMX пренос, в повечето случаи са на 5 волта. Има и на 12 волта, но не съм виждал да се използват. Съм виждал, че се продават такива. В случая на 5 волта ние също използваме на 5 волта. И тъй като ние нямаме реално захранване на 5 волта, което да вземем от някъде, трябва да си го направим. Аз съм взел
от 12 волта плюс и минус и съм сложил, ето е тази плочица, която е понижаващ модул, се казва. Супер ефтино, струва 1 евро и някакви центове. Има ги в AliExpress. Има ги, аз случай съм ги купил от магазините на Elimex, препоръчвам. Има доста неща. Това е понижаващ модул. Влизат 12 волта плюс и минус. Излизат 5 волта. В случая са 5 волта. Ето тук на този модул, не знам дали ще се види хубаво. Ето тук има едно мъничко болченце, което всъщност служи за регулиране на волтажа. Фабрично платките дойдоха с изходно напрежение 9 волта. С това болчи с помощта на мултицет, като сложите на изходите мултицета, с помощта на това болченце в случая да развивате, регулирате напрежението колкото на вас ви е необходимо. В случая на мен ми трябваха 5 волта и аз го регулирах до 5 волта точно. Както казах, фабрично беше на 9 волта. Доколкото успях да разбера за тези платки, входното напрежение, което може да понесе платката, мисля, че е до 48 волта. Да не ви излъжа. Или 36, мисля, че е 48 волта в случая този модел. Така че могат да влезат 48 волта и вече понижавате с болчето толкова колкото ви е необходимо. Преди обаче да вкарам напрежението в платката, захранващия модул, и вкарам в понижаващия модул, съм го прекарал през едно CK ключенце с ясната идея да мога, когато ми потрябва да си изключа захранването към DMX и да си използвам само физическите вход-изход. Те могат да се използват докато работи DMX, но в случай за да улекота, примерно, платката, да не ми работи постоянно, съм го направил на ключе. Не е задължително, но аз така съм го направил. И всъщност ето е грешката, вече която съм направил. Физическите вход-изход по DMX, платката и лентовия кабел, който праща DMX сигнала в управляващия модул на пара. Извинявам се. Това е управляващия модул. Ето го. С дисплей отвънка, с бутоните на менюто и така нататък. Той управлява целия пар. Сигнала от буксите, лентов кабел влиза в управлението. В случая на мен ми направи впечатление, че освен буксата, ето я, долната, ето влиза бели лентов кабел, има още една букса, която е за DMX сигнал. И аз реших, понеже искам по-професионално, да използвам тази букса и да вкарам сигнала, DMX сигнала тук директно в това. Да презапоявам тук по платката, да си го вкарам с буксичка. Обаче по този начин всъщност DMX сигнал от платката влиза в управляващия модул и след това го връща в физическия. И ако в случай искате да ползвате като приемник този пар и от него да дръпнете вече хардуерно, да дръпнете сигнал от аута, примерно тук към някой друг пар или друг елемент, когато е вкара сигнала тук в платката, нещо бърка целият сигнал. Не знам къде се случва, не съм го разгадал, не ми е необходимо да го разгадам, това е грешката. В случая монтирано по този начин, вързано по този начин, тук долу имам некоректен сигнал, защото първо сигнал минава през управляващия модул на пара. Какво ще направим в случая? В случая ще откачим, ето го, това е управлението. Ето това е управлението. Ще разкачим тази букса, която съм монтирал. Ще я махнем и ще презапоиме кабелите, които са трите кабела. Черен, жълт и бял. Директно на платката на DMX. За да може директно сигнала от платката, всъщност ето това е платката, която е за DMX. Тя е с 4 или в повечето случаи 5 кабела.
Като 5 кабела, 3 са за DMX сигнала, имате плюс и минус захранване. Може да е с 4, като имате случай както ето е с 4. Тук имате червено захранване, бяло, жълто и черно. Черното всъщност единичен кабел е сложен черен, който всъщност трябва да се ползва едновременно за минус захранване на платката и граунд на DMX. В повечето случаи обаче е с 5 кабела, като тук черния са 2 кабела. За да можете директно единия кабел да си го ползвате за захранване на платката, другия си го ползвате за DMX. В случай обаче китаец е спестил 13 см парченце кабелче, няма лошо. Сега ще пуснем тук едно кабелче, ще си взема. Ще пуснем едно кабелче, ще го захраним и пак ще стане. Това е идеята в случая. Сигналът да не влиза в управляващия модул на пара, а да директно на буксите. За да може от плотката да дойде чист сигнал директно на изхода. Така че да нямате никакво пречупване на сигнала. Аз не мога да използвам и правилните термини, ми извиняват професионалистите. Пак казвам, не претендирам, че съм професионалист. Любител съм, начинаю, затова не използвам професионални термини. Но това е. Това е грешката, която съм допуснал. Допуснах в началото една друга грешка. Ето тук горе на платката на управляващия модул има едни пинчета, които видях, че има 5 волта на тях. Има минус 5 волта и така. И реших, че викам, аз ще си спеста понижаващия модул, ще си взема захранване директно тук. Викам, те си изкарали китайците. Викам, директно 5 волта, супер идеално и ще се захраня платката директно тук. Да, ама не. Оказва се, че тази платчица дърпа малко повече ток, отколкото тия изходи могат да подадат. Тоест, тук тока не стига да захрани платката. И не работех. Затова разпоих, сложих понижаващ модул, директно дърпото от захранващия, разпонижаващ модул през ключе и се захраних директно платката. Тоест, ако искате да ви бачка коректно, нищо не прекарайте през управлението на пара. То да си е на отделна писта. На отделно. Да не се меша с DMX. Захранване директно от тук, през ключе, понижаваш модул, директно си захранвате DMX платката, за да нямате глоболя. DMX сигнала, директно тук на бусите. Никакви такива професионални изпълнения като моите. В случая ще спра сега за малко видеото, за да ходя си взема кабелче, защото не предвидих, че всъщност тук е с нали, не, всъщност те ще ми стигнат. Не да видя. Няма да ми стигнат. Ще ми стигнат, ако го отрежат това, да. Така ще го направим. Добре, няма да спирам видеото, но сега ще видите едната потия, която ще направя. Просто не искам да ходя да си взем кабелчето. Така, в случая това е минуса. За да не го объркаме, това е директно отива на граунд. За да не го объркаме, директно ще го запоим. Аз използвам флюсов гел. По-удобно. Някакси. Едисвам си кабелчето. И тук забравих да кажа, че на самата букса отдолу под буксата, когато извадите буксата, ето сега ще ви покажа. Ето тук отдолу на платката, не знам дали се вижда, имате означение. 1, ground, 2, 3, 5 волта плюс. И когато включите буксата, всъщност вече имате информация кой кабел къде трябва да отиде. Черно 1 ground, т.е. отиваме на ground веднага. И другото, на тази плочица, която е тук на буксата, на буксите също има значение. 1, 2, 3, така че няма как да ги сбъркате. В случая намираме къде ми е 1,
Ето ми го най-отсам. И директно запояваме граунда на 1. Така, продължаваме нататък. Тук, понеже тези са достатъчно дълги, директно ще ги разпоиме. За да можем да използваме директно кабелите. Както казахме, в случая жълтия е на 2, т.е. отива на 2, това е топлия сигнал по DMX, отива на двойката. Намираме си къде ни е двойката, двойката ни е от тази страна. Ще скъсим малко така, обаче, не ми харесва така. Така. И белия кабел, тук го виждаме, че е на трета писта, т.е. той е на тройката. И той отива долу на номер 3, който е студения сигнал. Тройката остава тази. Тук. Така. Не знам дали ще се види хубаво как са запоени. И в случая, понеже много пълвахме и много правихме глупости, и скъсахме захранващия кабел. Вижте. Това е накладката. Единствено. И си връщаме на захранването на мигащия модул. Така. В случая махнахме, ето го бяхме сложили тук на втората букса на управлението и си го преместихме директно върху спойките на платката. Пак казвам, долу има значение, черно е маса или заземяване за DMX, жълтото е на номер 2, това е топлия сигнал на DMX, 3, в случая белия кабел, в някои снопчета може да е син, различни са, бяло и синьо, то е студения сигнал на DMX и четвъртата писта е 5 волта захранването, което всъщност захранване, ето го, тук що го вързахме. В случая пак казвам, понеже сме с 4 кабелчета, черното е раздвоено, захранва минуса на понижаващия модул и граунда на DMX. Така е направено. В случая няма абсолютно никакъв проблем. В случая този пар е готов и сега ще го затворим и ще го тестваме малко по-късничко. Но в общи линии това е. Да кажем две думи за антенката, защото платката има вградена антена за сигнала. Докато затваря модула, ще говоря за антенката, защото има някои специфики специално за нея. Като например какво? Като например това, че в случая, понеже
пара е пластмасов, извинявам се, понеже пара е пластмасов, за случая се оказва, че няма абсолютно никакво значение антенката дали ще е вътре или ще изкара отвън, както в случая при мен съм го направил. Единственото, което е като отвънка антенката е по-чист сигнал. Нещата обаче се променят, ако пара или машината, в която монтирате DMX, е метална. Това нещата се променят, защото вече металният корпус играе ролята на екранировка, т.е. спира сигнала. И ако антената е вътре в металния корпус, не е изкарана отвън, а реално сигнала или ще бъде изключително слаб, или изобщо няма да го има, т.е. няма да може да направи връзка с предавателя. Превентивно аз тук съм си изкарал антенката навънка, така че да ми е по-сигурно. Да поговорим за самото управление на DMX платките. Това видео, както казах, е насочено за хора, които те първо се занимават с такова нещо, не е насочено към хора, които вече се занимават. Така че хората, които знаят да не слушат. DMX платките, този тип, китайските, те работят на 6 режима. Тоест имат 6 писти, по които могат да се вържат. И тези 6 писти са направени под формата на цветове. Затова и този LED. Когато се включи платката, този LED свети в определена светлина. За да може да направи връзка с предавателя, в случай това е приемник в пара, за да може да направи връзка с предавателя, който е при пулта, предавателя и приемника трябва да светят в един и същи цвят. Тоест, ако предавателя ви е направен да свети в червено, тук с помощта на това копче сменяте цвета, докато светне червено. В момента, в който светне червено и предавателя светне червено, би трябвало да направят връзка двете помежду си, ако всичко е наред. Как да разберете дали са направили връзка? Това, когато няма връзка, ледовете светят постоянно. И тук, и на предавателя. Когато обаче се осъществи безжичната връзка, т.е. вързано и вече има предаване на сигнал, ледовете започват да мигат. Тоест, тук мига ли ви, пара е вързана. Има връзка. Ако искате, може да промените на зелено, на синьо, на червено, на всички 6 цвята, които са включени тук, да не ги изборяваме всички. Това е. По DMX това е. Антенка точно няма да навиям, защото се ползвам за показалка. Казвам, че ще поговорим за тази букса за хранването и защо изглежда по този начин. Тоест не фабрично. Това са парове, които са купени от AliExpress и са от най-ефтините, но пък в същото време са, както виждате, големички са и са много мощни. Те са с 60 LED диода, RGB Light и са доста силнички. Производителя ги дава по 3 вата на диод, но се съмнявам да е толкова. Но даже да е по 60 диода прави пак 60 вата, което е доста сериозно между другото. Аз разполагам с 4 такива и да речем, примерно, една площ от порядъка до 150 квадрата с 4 такива пара я правя да свети като в операционна. Много са силни. Наистина ви го казвам, хора, много са силни. Тествал съм ги, оставил съм ги да работят, както казах, те са RGB и съответно, когато ги пушите и трите цвята, зелено, синьо и червено едновременно, започва да свети в бяло. Едно меко, много готино бяло. И тогава консумацията е най-сериозна, т.е. тогава най-се натоварва пара. Аз пуснах експериментално в началото, като ги купих, работиха 18 часа на пълно натоварване, на пълна максимална сила, на бял цвят, т.е. максимално натоварване. Работиха 18 часа и не загряха изобщо. Никаква температура, никъде не усетих нито по платките, нито по захранването, нито по вентилатори, никъде. Пара остана абсолютно студен, което за мен беше супер изненада. Така. Минуса, който аз видях,
е, че дойдоха с фиксирани кабели. Понеже седат на една Т-образна стойка, аз много мразя да висят кабели. Не обичам да висят кабели. Искам да е подредено, искам да изглежда естетически издържано и така. И затова реших режа кабелите и си слагам EIC, EIC букса, няма значение. Извинете за моят английски. Така че да мога да си направя аз захранване на Т-бара и всъщност към Т-бара да е един кабел, да няма разклонители, да няма висящи кабели, да няма абсолютно нищо. И всъщност отива един захранващ кабел до Т-бар и горе на него всъщност вече от него излизат къси кабелчета, които всъщност са наобратно, защото мислят отдолу. И всъщност мислят едни къси кабелчета, които ми захранват всеки един пар. И когато реша, просто откачвам, свалям парата, разглобявам и седи много естетически издържано. Затова са и тези DMX платки, за да няма кабели по DMX, висящо и така нататък. И за да може платката всеки един момент, когато... Т-бара всеки момент, когато реша, просто да го изключа от контакта, да го грабна целия и да го преместя в друга зона на залата, на друго място, с един контакт, където да включа и цялата Т стойка да ми тръгне. Ето така, хора, изглежда крайния вариант с ЦК ключе, антенката, сменена букса и пара. Това е от мене. Надявам се видеото да е полезно за някой, който тепърва събира информация как се случва монтажа на това нещо. В едно следващо видео ще дам повече информация, защото се оказва, че тези платки, в случая, които използвам аз, те са с дублиран софтуер, т.е. софтуера вътре е дублиран и могат платките да се използват както като ресивъри, така и като трансмитери. Т.е. могат да се използват както като приемници в случая, могат да се използват обаче и като предаватели. И аз понеже си поръчах повече бройки и реших да го тествам и го открих съвсем случайно в интерес на истината. Може някъде в нета да има информация за това нещо, но аз не съм търсил, аз го открих съвсем случайно. Значи може да се използва и като предавател и в следващото видео ще ви покажа как също съм ви направил и предавател от същата такава платка, с същата такава антена, с същото такова ключе, но вече като предавател. Интересното тук е, че в момента, в който платката разбере, че не получава сигнал, а изпраща сигнал, т.е. когато и вкарате в платката DMX сигнал, тя веднага превключва като трансмитер. И започва да работи като трансмитер, започва да изпраща сигнал. И ще ви покажа как с една елементарна така ще го сложим да се вижда. С една елементарна разпределителна кутийка за външен монтаж си вградих вътре платката, изкарах по същия начин копченцето и диодчето и го направих като трансмитер и спестих пари от предавател в случая. Колко ще работи коректно, колко е надежно, не мога да ви кажа. Времето ще покаже, но със сигурност това не е надежна техника. Тя е купена за начало, да се започне, да видим къде ще се позиционираме на пазара, да видим кое ще е необходимо, какво ще е необходимо и колко ще е необходимо, да имаме информираност, за да можем да вземем информирано решение какво да купуваме вече по-скъпо, по-професионално, по-надежно и така нататък. Но в случая аз съм решил да заложа на доста по-евтини неща, за да инвестирам някакви крупни суми в нещо, което на по-късен етап със сигурност много от нещата ще отпаднат и просто няма да са ми необходими. И да минимализирам загубите в случая. Това е идеята. Забравих да кажа, че всъщност каналът е чисто нов. Аз уточних, че съм начинаещ. Нямах идея да го направя този канал. По съвет на приятели ще го създам този канал с идеята да дам информация на хора, които тепърва започват да се занимават с това нещо. Да дам информация как аз съм ги направил нещата и ако могат да вземат нещо полезно от това нещо, ще се радвам. В други видеа ще ви покажа, съм си изработил и една диджейска маса, която за съжаление, както казах, нямах идея да развивам този канал и когато я правих не съм снимал видео.
но имам снимков материал и ще ви покажа снимки от някои от етапите на производство. Тя е по аналог на модел DB6 на марката Vonix. Видях я на един колега на едно мероприятие, допадна ми. Аз я изработих от наш български материал, по български начин. Мисля, че се получи много добре. С две платна, бяло и черно, с чанта ушита и така нататък. За това по-подробно в друго видео. Така че ще има една поредица от такива видеа, как аз ги правя нещата, как тръгвам в началото. Опитвам се да развия и TikTok канал, в който да качвам видеа от на този етап малкото мероприятия, които имам, но да ги качвам с идеята да покажа на хора, че хора, няма нищо страшно, даже на моите години, аз съм 45 години, даже на моите години да започна да се занимавате с нещо ново, нещо, което ви харесва. Аз опитам да си превърна хобито, меломанията, се опитам да си я превърна в професия. Втора професия, съпътстваща, а защо не и основна за в бъдеще, но на този етап, да, надявам се нещата да се случат и с ваша помощ, разбира се, да популяризираме YouTube канала и TikTok канала и колкото се може повече хора, които имат нужда от тази информация, да я получат. Така че много се радвам. Едно палче. От мен толкова. DJ Vasconi. И очаквайте следващи видеа. Хубав ден, хора!